Eccoci qui, oh blocele bialo, oh deides, desi me vidialo, me vidiali, pasti mili dvori, i ne čuli, majka da govori, me vidiali, pašti mini dvori i ne čuli majka da govori. Добър ден, уважаеми зрители! Отново е събота след обед. Аз съм Райна Манджукова и както винаги следващите близо 60 минути с вас ще обикаляме пътищата и кръстопътища български. Ще говорим за това къде има българи, какъв е техният днешен ден и доколко се познаваме българите в България и извън нейните граници. Днес е навечерието на изборите. На едни от изборите, които ни предстоят през това лято, а именно изборите в Европейския парламент. В този смисъл ми се иска да започна с това, че необходимо е всеки от нас да даде своя глас. Това не е свързано директно с темата на предаването или по-скоро може би е свързано до толкова, доколкото днес в предаването ще засегнем Европа в едни доста широки граници. Но не е това най-важното. Най-важното е, че, както знаете, в това предаване говорим за това, че трябва да останем българи, независимо къде се намираме в България или извън нейните граници. За да останем българи, трябва преди всичко да искаме да останем такива. А за да искаме да останем българи, трябва да си направим България такава, каквато я искаме, в каквато искаме да живеем. И едно от средствата това да стане е утре да отидем и да дадем своя глас за своя избранник, на който когото му подсказва сърцето. А сега, преди да ви представя моят днешен гост и да ви кажа каква ще е темата, както винаги, една от постоянните рубрики на Облачеле бяло – българска мозаика. Знаете, че в рубриката «Българска мозаика» ви представям събития, които са се случили през изминалата седмица между двете издания на Облачеле бяло. Тази седмица екип на предаването, всъщност екип на телевизия СКАТ, бе в Македония. И там и бе там не случайно и не на случайен ден, а именно на 2 юни, деня в който почитаме загиналите за свободата и независимостта на България. Бяхме там с колегата Милен Цанков, за да присъстваме, имахме честа да присъстваме на откриването на едно свято място за българите. Но за да не ви разказвам какво се случи, предлагам да видите материала, който направихме по този повод. С един по-малко вече са изоставените войнишки гробища в Македония. На 2 юни в местността гара Дреново край Кавадарци бе открит паметник на 193 български войници и офицери, възстановен с усилията на българи от двете страни на границата. Смятах, че само 18 000 преди известно време български герои от стотиците хиляди загинали за 14 века независимо държавно съществуване няма да бъдат почетени. Тези погребани на 505 за сега установени места в Македония. Но с радост виждам, че това вече е направено в село Беранци, в Прилеп, а сега и тук. Тоест и героите ни, погребани в Македония, няма да бъдат забравени. Радостен е фактът, що под заборавените български войници, разпръснати из македонската земя, вече добиват едно свое место и влегуват в историята како свежи примери за подкрепа на патриотските чувства на младото поколение. Паметникът е разположен в частния имот на Каре Стойчев, чието семейство от десетилетия се грижи за гробницата. А огромни усилия в откриването на такива места в Македония полага Дружеството за приятелство Македония-България от Кавадарци. Аз се чувствам българин и тия хора са борили за своята родина. Не са били окупатори, как са научили в училището в Югославия. И
Затова това си едно родолюбие, едни хора, които са се умрели са за родината. И затова го правим това нещо, чисто от доброто за да се знае. Да. Паметниците ги намираме от местните хора, защото възрастните ги знаят всичките къде се по... И горе-доле они знаят и от техните бащи и деди, къде са воювали, къде са загинали, как са загинали. И в момента знаем за 13 паметника и чешми и гробове, нали, които са в, тук на Македонския фронт, в този край, Тиквишкия край, където е. Всичките тези места все още чакат. Своето време, добрата воля на местните хора и разположението на властите в Македония, както и помощта от страна на България. Защото миналото ни е общо, както е общо, надяваме се, и бъдещето. Защото пътят на българите едни към други продължава и все още съвсем не е лесен. Което чухте от репортажа, бих искала да добавя и в края на репортажа споменах, че очакват своите спомоществователи и от България, и е редно да спомена, че и този паметник за щастие е направен с сериозното, най- може би меко казано, ако не е с основното съдействие финансово, именно на хора от България. Преди всичко това е сдружението Плиска с председател Божидар Димитров, когато всички познахте. Също така много, в смисъл, основните средства за възстановяването на този паметник са на човека от Бургас, който се казва Максим Михайлов. Също така Анани Константинов от Кюстендил бих искала да спомена. Нека да не се чувстват пренебрегнати и другите, които са помогнали. Аз държа да ги казвам тези неща, защото вярвам, че ще се намерят и други, които да подкрепят такива инициативи, защото, както чухте от репортажа, 50 са намерените такива места от общо близо 500 такива паметни места, свързани с нашите войници в Македония. И още малко от постоянните рубрики «Обратна връзка». В рубриката «Обратна връзка», както знаете, спирам на неща, които са свързани с получаване на писма и на информация от вас. Този път няма да чета писма от зрители. Този път информацията пристига от далечен Мелитопол. Сигурно много от вас се спомнят, че миналото лято тук ми гостуваха двама симпатични младежи от Българското дружество Балкан от Мелитопол. И вдъхновени от идеята повече българи, не само в България, но и извън нейните граници, да научават за това какво се случва в далечно Приазовие. Вече за втори път Сергей Пачев, който е председател на това дружество, ми изпраща материал, свързан с тяхната дейност. Този път става дума за една научна конференция, идеята за която се роди именно тук, докато Сергей Пачев и Лилия Кобилник бяха на стаж в Софийския университет и успяха да я осъществят с участието на българи и от България. Материалът, който ще видите, е заснет от местната телевизия, радиотелевизионен център Мелитопол, и това е още един повод да се гордеем, защото това показва, че от нашите българи, от тяхната дейност, се интересуват и украинците, народа доминант, а и останалите народности, които населяват многонационалното Северно Приазовие. Вижте какво са заснели колегите от Мелитопол. Сред участниците са учени и общественици от Украина, които се занимават с българска проблематика. Основната задача на конференцията е комплексното изследване на социалното и културното положение на българите в Северното Приазовие. Днес имаме гости от България. Четирима души от София и един от Пловдив. Също така тук са наши колеги от Одеса, Болград, Измаил, Горловка и Запорожие. На семинара разглеждаме въпроси, засягащи развитието на българската общност в Северното Приазовие, включително проблемите в проучването на българската диаспора, етнографията, етнопсихологията и други аспекти.
Присъстващата на откриването на конференцията, завеждаща сектора за религиите, миграциите и националните малцинства в Мелитополския градски съвет, Наталия Козиряцка, приветства участниците във форума, като подчерта, че българското дружество действа в Мелитопол вече 15 години и че градският съвет постоянно подкрепя различни инициативи за запазване на националната култура и традиции на народите, живущи в този поликултурен регион. Сред въпросите, които се разглеждат на форума, са проблемите и перспективите на националното възраждане на българите, историята на българските преселвания, традиционната им агрокултура. Освен това, участниците в конференцията ще посетят български села в Приазовския район. Организаторите на форума се надяват международният научен семинар да стане традиционен и да допринася за обмяната на опит в по-нататъчните научни изследвания. Това бе материалът на колегите от радиотелевизионния център Мелитопол в Украина, за което аз благодаря отново на Сергей Пачев, че ни прави съпричастен на нещата, които се случват в Мелитопол. Между другото, искам да спомена, че този материал беше донесен от учените от Етнографския институт, които участваха в тази конференция. Валентин Лазаров вече участва в едно от предаванията на Облаче ли бяло. Също така Галин Георгиев и басаравската българка Елена Воденчар са присъствали на тази конференция. Заснели са много интересен материал. Върнали са се с огромни впечатления и информация и в някои от летните предавания ще ги поканя да ни разкажат какво са заснели в Северното Приазовие, защото за тази част на българите в Украина все още малко се знае в България. И сега, уважаеми зрители, нека да минем и към основната тема на предаването. Както казах, в навечерието на изборите за Европейския парламент, просто така се случи, че наистина имаме една широка европейска география на темите, които засягам в това предаване. Започнахме от Македония, която е в сърцето на региона. Минахме през Северното Приазовие, което е в най-източната част на Европа, може би. Не съвсем най, но все пак доста далеч на изток. И основната тема ни е посветена пък на една държава в много западната част на Европа. Днес ще говорим за Лондон. За Лондон сме правили вече две предавания и двете бяха посветени на нещо, което ми е най-свидно и най-любимо като тема в Облаче ли бяло. На българските деца, на българските училища в чужбина. На гости ми бяха Снежина Мечева от българското училище към посолството на България. Беше ми на гости и Милена Визенкова, инициатор и създател на първото българско школо Васил Левски в Лондон. Когато сме правили тези предавания, ставало е дума, че основните неща, които запазват българите в чужбина българи, са българският език и информацията, възможността да се получава информация на този език. Днес ще говорим за информацията. Днес ще говорим за едно печатно издание, което излиза, гостенката ще ми каже, от колко време в Лондон, и което е едно от средствата за сплотяване на многобройната, по неофициални данни, може би над 100 000 души, българска общност в Англия. Но преди да ви запозная с гостенката, както винаги, когато правя предавания, свързани с българските медии в чужбина, ви предлагам да изгледате една визитка, която с екипа подготвихме за вестника, за който ще говорим в това предаване. Тази визитка е изненада и за моята гостенка. Да видим дали ще й хареса как сме видели вестника.
Казвам добре дошла в студиото на Облаче Левяло на Деница Бокурешлиева, репортер в българския вестник БГ Бен в Лондон. Добре дошла. Добре дошла. Преди всичко да те... Хареса ли ти това, което направихме с вестник? Ами, абсолютно да. Мисля, че е едно много добро встъпление за вестника, за хората, които не го познават, но все пак има още много какво да се каже. Точно за това сме тук, за да успеем да кажем колкото може повече, защото мисля, че го заслужавате. Преди всичко да те помоля да разкажеш няколко, с няколко думи за себе си. В Англия заминах преди 2 години и половина. Причината беше моят съпруг. Който от повече време е там. Който живее там от 5-6 години. Нямах никакви намерения да живея в чужбина или пък нещо по-специално, нали, да отида в Англия да живея. Просто той беше причината. И е така, един ден заминах, без да имам никаква представа какъв е живота там. Изобщо как ще ми се отрази на мен смяната на обстановката и всичко. Заминавайки там, бях пълна с всякакви представи, идеи, нали, действителността, реалността. Преди това не си му ходила на гости? Не. За първи път отидох преди 2 години и половина и то беше с окончателно, с оставане там. Не просто на гости, да, а с цяло оставане. При което, тъй като аз имам любов към журналистиката, аз реших, че ще се занимавам с журналистика дори зад граница. И моите първи стъпки бяха в другия български вестник Будилник, където известно време работих. След това... БГБ съществуваше ли вече тогава? Всъщност, да, от колко време БГБ съществува БГБ? БГБ стартира своето първо издание през месец март 2005 година. Значи вестника има 8000 броя на издание. Той е двуседмичник. На месец има около 16 000 копия. Вече имаме и онлайн опция за сваляне на новия брой от нашия сайт, където всъщност нашата читателска аудитория се увеличава доста повече. Предполагаме, че е около 20 000 човека. Каза за месечно читателската аудитория. Не, всъщност, нека да още мъничко за теб да поговорим, защото ти си точно от най-новите емигранти, от най-скоро и ти е най-прясно, така да се каже. Защото човек, може би, като посвикне, вече по друг начин ги вижда нещата. Англия е една много специфична страна по отношение към емиграцията. Добре ли се чувстваш там и добре ли се чувстваше, когато замина? Значи, моето заминаване беше точно след приемането на България в Европейския съюз, януари 2007 година. И те още се чудиха какво им е дошло до главата. Очаквания от тях имигрантски поток от България и Румъния съответно не се осъществи, но все пак доста българи решиха да си пробват късмета точно след влизането в Европейския съюз. Аз просто не съм учила да си пробвам късмета. Хубаво е човек да бъде посрещнат и да бъде въведен в постановката. Представата ми беше доста по-различна наистина. Още с самото ми пристигане първо ми направи впечатление градоустройството, начина по който транспорта как е организиран, колко е забързан живота, колко хората постоянно са в движение, бързат по улиците, всеки е ангажиран с своята дейност. И доста по-голям стрес има там. Постоянно си в движение и постоянно бързаш за някъде. Какво най-много ти липсваше? От България най-много ми липсваше. Просто първите 6 месеца са доста така носталгично настроен и човек, нали, всеки емигрант, който заминава и съответно отсява най-добрите спомени, които има за родината си. Липсваха ми повече социалните контакти, социалния живот, семейството и приятелите, на първо място, нали, семейството и приятелите. Там е доста по-ограничен социалния живот, защото всъщност ти отиваш там с цел да си подобриш стандарта и в тази връзка да спестяваш пари и си ограничаваш социалните сам контакти. Сам си ги ограничаваш на практика, сам си ги ограничаваш. И просто начинът на живота е доста по-различен. Едно ежедневие преминава доста забързано, когато си на работа и вечер си в една спокойна семейна обстановка. Веднага ли започна с спомена, че журналистиката ти е голямата любов, което означава, че ти се стремила към това? Веднага ли започна?
Ами, казват, че хората, каквито цели си поставят и колко силно се борят за тях, това и постигат. Всъщност, да, моята идея беше, като отивайки там, че аз и ти знаеш, че има вестници български. Да. Знаех, че има български вестници, но просто бях решена, че ще се свържа с тези вестници и ще си потърся работа в тях. Да, имах късмет. Всъщност първите 3 месеца, които изкарах там, бях без работа, което, нали, в началото е доста тряскащо, защото човек, който е свикнал да работи и да бъде независим по някакъв начин. Стоене без работа всъщност те стряска първоначално и докато се адаптираш към обстановката, в която си, къде си попаднал, какви хора срещаш. Англичаните са доста по-различни като менталитет и като начин на подход към хора, въпреки че са доста лоялни и много точни като цяло. Но все честно, пак, имаш ли желание да зарежеш всичко и да се върнеш в България? Да, имала съм доста такива моменти. Значи аз мисля, че всеки един имигрант, на всеки един имигрант му минава тази идея през главата или живее с мисълта за България, защото така или иначе всички българи си се връщаме в България на почивка или да се срещнем с семействата си. И винаги има какво да ни връща към България. Съответно, мисълта за България е доста силна, независимо даже колко време прекараш там, въпреки че хората, които са от повече години, примерно повече от 5 години, те вече са се адаптирали по някакъв начин към живота в Англия и малко по-неустроен им струва живота в България, въпреки че рано или късно мисля, че всеки един би се върнал. Те знаеш ли какво казват тези, които са далече? Ти спомена за първите половин година, след което, според тях, нали, защото и тук в студиото, извън него съм имала контакти, след това е един период, в който вече са адаптирани, всичко е чудесно, след което отново идва един период, в който започва дивата носталгия. Така че връзката с България най-вероятно се запазва цял живот, но ти я имаш и по професионална линия, защото в крайна сметка ти непрекъснато си свързана с България в работата си във вестника. Да, абсолютно. Точно това е, може би, част от любовта ми към журналистиката, особено зад граница. Тя винаги ми дава една връзка, пряка или косвена, с България и контакта с... Аз съм в постоянен контакт с българи, обмяна на информация, на мнение, участвам в конференции, както сега участва в конференцията на българските медии. Да, ние всъщност с тебе се запознахме на петата среща на българските медии от чужбина. Да. Да поговорим за вестника. Какво представлява той? Какво е съдържанието му? Към кого е насочен и какви цели преследва? Значи, това са много въпроси, които всъщност е един. Да. Нали? Вестник Беги Бен е основният източник на информация на българите, за българите на острова. Той е най-големият вестник, български вестник на острова. Състои се от 32 страници. Както вече споменах, тиража е доста голям. Около 8, може би повече, хиляди копия на издание. Значи самият вестник се стреми да бъде доста полезен и актуален за българите. Това е основната цел. Полезен и прагматичен. Да, точно така. Полезен и прагматичен за нашите читатели. Значи, нашето внимание е насочено към тях, нашето внимание е насочено към техните проблеми, какво тях ги интересува. И ние целенасочено поставяме такива теми, които са в интерес на читателя, които могат да бъдат полезни като информация. Какви са те? Примерно, посочи някои рубрики или... Ако имате ми, значи имаме рубриката Албион, която е насочена предимно към имигранта ни на острова. Съответно, втората част на вестника е свързана с теми за България. Искаме да дадем на читателя и връзка с България. Тоест тази Албион е всъщност Албион нещата, практическите неща, които са необходими да знае, живеейки в Лондон, така да, ли? В Албион в Англия. Съчетава теми от всякакво естество. Теми за... трудовия пазар, теми за помощ за документи, намиране на квартири също, нали, те вече всъщност към обяви, но все пак публикуваме и статии за квартири, устройване, къде могат да намерят работа или как могат да си закупят имот, всякакви социално-трудови въпроси, да.
които осигуровки. Имаме една редовна рубрика, която се осъществява от Дариана Коцева, която е през аташе в посолството в Лондон. Mm-hmm. И тя ни уведомява по всякакви промени, касаещи нашия статут на като нови европейски граждани там. И какъв е начинът да бъдат преодоляни или всякакви трудности, които срещат в работата си с работодателите си. Също така имаме рубрика за трудови злополуки, как те могат да потърсят правата си. Тоест и правна помощ. Теми, имате ли контакт с английски, с британски институции? На този или търсите етап, ли, когато е необходимо значи, някакъв британското казус? Британското посолство в София, поддържаме нали, пряк контакт с тях. С британски институции на този етап нямаме пряка връзка, но имаме намерение да осъществим и да лобираме за, в защита на интересите на българските емигранти в Великобритания. Просто това в момента го съгласуваме заедно с отговорния редактор Евгений Кайдъмов, който дори ми сподели тези свои намерения, просто са на процес обсъждане и как те могат да бъдат... Аз се използвам момента да му благодаря в ефир за това, че в доста кратки срокове успя да ни осигури няколко броя от вестник БГБН, за да може да го покажем на читателите, защото ние с тебе се запознахме, както вече казах, случайно и ти просто нямаше количество в себе си, а е хубаво все пак зрителите и да видят това, което правите. Доста обемен ми изглежда. Да, да. Вестника... Колко страници каза, че ти спомена? 32 страници. Значи имаме също така културен бюлетин, който информира читателите за всякакви културни мероприятия, които... Предварително? Предварително продати, часове и така нататък. Отразявате ли ги съответно? Да, абсолютно да. Повечето културни мероприятия съответно се организират от посолството, под формата на класически концерти, изложби, на художници. Видях информация за... Аз пак към училище си дърпам. Те са ми голямата любов пък на мен. Видях, че в този брой, между другото, 24 май, има информация и за двете училища, и за да, това към посолството с... и другото. Теми с българските училища също, които... са в интерес на имигрантите, защото много от тях имат семейства с деца и искат едно от основните неща, че всеки българин иска да запази своят език, да техните деца да са наясно с историята на България. Имаш ли усещане, че наистина е така? Защото предполагам, че всеки... имате и нали, дежурния въпрос, както се казва в такива случаи, имате ли обратна връзка с читателя, който е риторичен? От тази гледна точка, оставаш ли наистина с това впечатление, че българина иска да запази българското в децата си? Или на първо място да, е все пак финансовото оцеляване? Да, имала съм доста срещи с български майки, които примерно са споделяли, че... те много държат техните деца да ходят на българско училище, въпреки че е неделно, примерно и... Да, то е свързано Да. Въпросът е, че те действително се... смисъл такъв, те много искат техните деца да си останат българчета. Всеки един българин малко или много е патриот в себе си и си обича родината. Независимо какви причини и се бори за българското. Защото всеки един българин, според мен, независимо дали е в Великобритания или която да е друга страна по света, си създава една малка България, дори в самия си дом, даже на работното си място. Контакта с българските ти приятели, които са там, всеки човек си има някакъв, има някаква среда българска, с която се среща, обсъждат всякакви теми, които биха независимо дали работа, квартира. Не е необходимо. Значи много често говорим, ние си говорим и за вестника, но говорейки за вестника няма как да не говорим за неговия читател. Защото нашите пък зрители трябва да знаят и кой чете този вестник и оттам нататък вече за самия вестник става по-лесно да се говори. Значи читателите... Са между 20-25 годишна до 50 годишна възраст. Читателите, които четат вестник БГБН. За нас това е най-креативната идейна възрастова група. Читателят на БГБН, имам чувството, че са, те се пристрастяват към вестника. Смисъл такъв, защото наистина говорила съм с адски много хора, които са доста доволни
и намират себе си във вестника. Значи ние описваме не само теми, които биха им били полезни, ние описваме човешки съдби, неща, които примерно са случвали на българи. И това преживяване ние го представяме на читателите, за или да ги предпазим в дадени ситуации, да ги насочим по конкретен проблем, да им дадем някаква насоченост на действие. Нашите читатели, независимо дали са от доста време там или са много дошли, намират, както казах, намират себе си във вестника, намират полезната информация. Всеки намира нещо за себе си. Всеки намира нещо за себе си, точно така. Значи ние освен това им даваме и връзка с България и им и засягаме основни теми, които ги интересуват на острова. Като каза за връзката с България, аз разбрах, контактувайки с Евгений, че част от вестника даже се печата в България, тази част, която е за България. Да. В този контекст искам да те попитам, при положение, че сме във века на интернет, когато всички новини се получават, моментално се разпространяват, Какво успявате да ги изненадате или какво успявате да включите за България във вестника, което да им бъде интересно на читателите? Ами аз си мисля, че всеки един българин зад граница се интересува малко или много какво се случва в неговата държава. Значи ти, че живееш в чужбина, не значи, че... Да, но той може да го научи от интернет. Може да го научи от интернет, но все пак, значи... Да, това с интернет пространството беше засегнато и на темата на една от темите на българските медии на срещата. Значи ние сме предимно печатно издание. Ние не залагаме за момента на интернет издание, въпреки че нали имаме такава опция за сваляне на вестника, ние имаме много силно печатно издание с една много силна дистрибуция. Значи ние се разпространяваме в над 140 пункта в Лондон, в райони, в които има голяма. Имаме и абонамент, да, който е платен. Съответно, читатели, където, които живеят, не живеят в райони населени предимно с българи, по-отдалечени такива, и искат да получават редовно вестника си, нямат, примерно, време да отидат до големите пунктове, където се разпространява вестника. Имаме и абонаменти. Да. Но като цяло вестника е безплатен, той е много достъпен, той е на места, където има, както казах, голяма съсредоточеност на български имигранти. Този вестник е безплатен? Да, да, абсолютно безплатен. Тези 32 страница е безплатна? Да, точно така. Значи това е една от нашите концепции, една от нашите философии, че информацията във вестника е достатъчно полезна, която да заинтригува един читател редовно да чете вестника. Значи ние не целим печалба от продажба на вестника. На първо място ние залагаме на съдържание, което да е адресирано до българските имигранти и техните проблеми в Великобритания. Значи залагаме на едно силно съдържание. Залагаме на една силна дистрибуция. Опитваме се да достигнем до максимално голям брой хора в Великобритания, защото освен в Лондон, ние се разпространяваме и в други индустриални центрове, като Бристол, Манчестър, Нюкасъл и Бирмингам. Предполагам, градове, сте, с които има много българи. Предполагам, че сте там, направили някакво проучване за това. Където има българи и съсредоточеност на българи, също така Ливърпул просто са. И след като ние залагаме на тази силна дистрибуция, нали най-силна тя е в Лондон съответно, където има най-много български имигранти от цяла Великобритания, след това, тъй като стана на въпроси за оцеляването на медиите в условията на криза, значи нашата концепция е оптимизация на разходи, оптимизация на дистрибуция, приходи от рекомендатели и контакт с читателя. Значи, залагайки на дистрибуция също много силна, в момента в условията на криза ние сме урязали такива пунктове, където вестниците са около 30 бройки. Съответно, съсредоточаваме цялата дистрибуция върху по-големи пунктове в райони като Уолтъмстол, Лейтънстоун, Уудгрийн, Севън Систърс, такива райони, които са наистина много населени с българи. Запомни си мисълта. Да. Много пъти спомена дистрибуция. Ще задам един много български въпрос. След като не го продавате вестник, откъде знаете всъщност колко от тези вестници разпространяват, дали този, който е на този пункт, просто не го
Той какво печели от това? След като вестника не се продава. Откъде имате как... Значи вестника, аз не съм уточнила и къде точно го има вестника. Го има и в кантори на наши рекомендатели, като счетоводители. Не, интересуват ме тези дистрибуторските точки, за които ти спомена, български складове. Да, точно тези пунктове са български складове, магазини, фризьорски салони, счетоводни правни кантори. Хора, които съответно имат интерес да го разпространяват. Това беше важно. Тоест, това не са нашите репове, нали, на които стои англичанин и продава най-различна преса. И изведнъж се появява БГБ и ти му казваш, ми... Този вестник е безплатен, моля ви, давайте го. Да го оставя тук за разпочване. Това ти казах, че въпросът ще е български, много български. Значи фактически това са, колко, още веднъж ще ги кажеш, колко са пунктовете в Лондон? Около 140. Това означава, че голяма част тях са... Аз исках да допълня за дистрибуторите, значи ние имаме такива бартерни сделки с поддистрибутори, които предимно осъществяват превоз на багаж. Mm-hmm. Съответно, те получават едно безплатно каре в нашия вестник за тяхната услуга. Те превозват страна, тиража до... Разпространяват от 7 до 10 адреса, например. Mm-hmm. Разпространяват вестника. И съответно, те казват и колко бройки точно искат, колко бройки ще им трябват и така нататък. Значи, освен тия бартерни сделки, имаме такива наши активни читатели, които имат интерес да четат вестника, дори в доста по-отдалечени райони. Значи, ние се съгласуваме с тях, че те могат да отидат до един от по-големите пунктове, да вземат съответна бройка от вестника и да го разпространяват в техния район, като такива райони са като Люишъм, Стокуел, Голдърс Грин, Килбърн. И съответно така покриваме още по-голям брой зони, в които вестника може да бъде четен от българите. Значи това е за дистрибуцията, разходите на вестника. Извинявай, само имаме зрител на телефона. Ало? Ало? Здравейте! Чувате ли ме мене? Чувам ви, да. Имам такъв въпрос. А как може да се направи обява в този вестник? В Лондон. Вестникът е в Лондон. Нали да. Разбрахте? Аз ще затворя и ще пусна телевизора, да мога да ви чуя. Добре. Благодаря ви. Не знам дали зрителката разбра, че вестникът е в Лондон. Надявам се, че е разбрала. Нали, извинявайте, госпожо, ако... Не, по принцип, аз искам да уточня, че има и такива хора, които се обаждат от България. Но вероятно има нещо предвид, за да попита. Защото сме имали всякакъв тип обаждания. Дори хора, които предлагат услуги в България, примерно биха искали тази обява да достигне и до българските емигранти на острова. Защото, примерно, всеки един имигрант, връщайки се към България, може да си ползва от тяхната услуга, която е на територията на страната. Значи, как може да бъде направена обява? Обява може да бъде направена, като се осъществи контакт с редактора. Всъщност имаме екип от хора в офис, който отговаря на телефони важни. Просто се обаждате. Тоест трябва да звънат в Лондон. Да, тук да нямате телефони. Офис. Може да се осъществи връзка и с хората, които се грижат за българските страници на вестника, но като цяло обявите и всичко... Да, те трябва да се минат през централата. Всичко, което се публикува като обяви, проистича от Великобритания и от българските имигранти там, които се обаждат за квартири, търсейки работа или хора, които предлагат работа. Значи те трябва да се обадят всъщност в Лондон и оттам да си пуснат обявата и ще бъдат съобщени условията какви са. Значи ще направим така, госпожо, просто ще се свържете с Облаче ли бяло, с нашия имейл, телефоните, които колегите изписват след предаването или в някои от следващите дни и просто Деница ще ми остави контактната информация. Също така информация за вестника могат да получат и на нашия сайт, който е bgben.co.uk. Там също могат да получат информация за вестника и за редакторския екип. Аз подозирам, че в конкретния случай може би ще е по-добре по телефона. Така че
след предаването просто да се свържем с вас или да ми напишете писмо, имейл, телефон и аз ще ви дам координатите на, на предаването на вестник БГБН. Но виж, това беше интересен въпрос, защото да, аз не знаех, че има и такъв интерес. Затова попитах даже госпожата дали е разбрала, че вестникът е в Лондон. Предполагам, че разбрала просто те може би искат да представят някаква услуга, която да запознаят българските имигранти в Великобритания с услугата си. Очевидно е, че българите в Лондон са много и че всъщност вестникът ви е насочен към тях. Обаче, точно пак на тази среща, една от темите беше за образа на България и ролята, вашата роля на българските медии в чужбина, за изграждане на този, на положителния образ на България. Как виждаш ти ролята, специално на такъв вестник, който не е издание за култура и изкуство? Това е един прагматичен, конкретен, полезен вестник. Има ли, да, може значи... ли той да допренесе нещо, с нещо за подобряване на образа на България? Да, тази тема е доста мащабна и може да си говори доста по нея. Значи това, което аз гледам по английските вестници, не е чак толкова благоприятно съответно, защото за България се говори повече в политическа насока, отколкото за историческото ни наследство или на тема туризъм. Политическа или неща, економическа? Неща, които примерно биха ни качили нашия имидж, те не са отразявани почти дори въобще. Насочеността на и британските медии е спрямо нашата политическа сцена. Каква е, как се развива ситуацията на икономическо ниво, на политическо ниво. Доста по-рядко се засягат някакви културни събития и така нататък. И си мисля, че като цяло образът на България за, на политическо ниво съответно, всички знаем, че не е никак розов. Особено като новопостъпили членове на Европейския съюз, очакванията от нас са много. И съответно на политическо ниво, нали, както казвам, образа не е на много добро ниво. Ние много повече искаме да представим България и нейните плюсове за историческо наследство, за култура, туристическа насоченост, да има нещо, което действително са плюс, ще даде някакъв по-положителен образ за България. Ние смятаме също, че основният образ на България се гради от спортисти, които на първо място просто популяризират България в най-добрия и вариант. Да, защото това все пак намира медийно отразяване. А ние като медия, значи нашата средоточност е върху българските емигранти в Великобритания. Значи ние нямаме издание на английски език, което по някакъв начин да достига и до британски читатели, но пък участваме в всякакъв тип срещи, които, както казах, се организират в българско посолство. Има такива семинари, които засягат проблемите на българската общност. Там, там присъстват и доста чуждестранни гости, всякакъв вид акредитирани лица, посланици, хора от бизнес средите, които всъщност са там, за да чуят какви наистина са проблемите на българите на острова. Тоест, можем ли да кажем? Ние като медия се опитваме винаги да бъдем там, по някакъв начин да отразим също така тези проблеми и да участваме много дейно в такъв тип. Можем ли да кажем, че вашия принос за изграждане на образа на България е опосредстван чрез самия българин в чужбина? Тоест, вие с вестника създавате възможност този българин да се чувства по-добре, да се представя по-добре в английското общество, защото когато е информиран, когато знае какво да направи. Да. И по този начин, чрез него, англичанина да придобива представа, т.е. чрез хората в случая, не чрез културно-историческото наследство и музиката, а чрез хората, българите. Мисля, че информираността на англичаните не е много голяма за България. Те контактуват с българи. Просто българите, да, които съответно четат вестник БГБН, те са абсолютно информирани по всякакъв тип въпроси. Дори ние също така се опитваме да поставим и въпросителни пред нашите читатели теми, които те биха ги интересували, да дават всякакви такива идеи и мнения, да се правят коментари на неща, които биха ги интересували, биха им били полезни. Значи ние максимално се интересуваме
от тях и се опитваме да бъдем максимално гъвкави и полезни с информацията, която представяме. Т.е. колкото повече те са информирани за живота в Англия, толкова по-добре се чувстват, да, и толкова по-голямо самочувствие биха имали, толкова по-добре биха представили дори самата България. Благодаря ти много. След мъничко ще се върнем пак към разговора с тебе. Преди това постоянната рубрика на Облаче ли бяло. Не пропускайте. В тази рубрика Не пропускайте, имам две съобщения за вас. Едното е, че едното е по молба на управителния съвет на Асоциацията на български училища в чужбина. Така или иначе, днес няколко пъти стана дума за българските училища, български деца в чужбина. На 30 юли 2009 година в Националния исторически музей ще се проведе поредната конференция на Асоциацията на българските училища в чужбина. Казвам го отрано, защото зная, че много от учителите, от родителите на деца, които посещават български училища в чужбина, ни гледат. Затова всеки, който има интерес, темата тази година ще бъде свързана с програмата Роден език на Министерство на образованието, на нейната необходимост за създаване на условия за запазване на български език в чужбина. А за сведения на училищата, които са вече членове на Асоциацията на български училища в чужбина, Общото събрание на Асоциацията ще се проведе на следващия ден, на 31 юли, отново в Националния исторически музей. В следващите издания на предаването ще се опитам по някакъв начин да визуализирам тази информация, за да може да повече хора да я запомнят. И тъй като говорим за български училища в чужбина, и тъй като на тази и на конференцията, и на общото събрание ще се съберат много български учители, директори, създатели на български училища в чужбина. Тук е момента да ви подсетя, уважаеми зрители, че би било хубаво ние, Национална телевизия СКАТ, предаването Облаче ли бяло, да зарадваме тези учители, които още не са получили българска знаменца от нас, да им ги дадем на тази конференция. Затова отново ви подсещам, че инициативата на Облаче ли бяло и на Национална телевизия СКАТ знамето ни е трицветно продължава. Нека да си припомним клипчето. Стотици хиляди са българските деца по света. Сред тях има малки и вече пораснали. Едни са родени там и никога не са виждали България. Други са заминали съвсем мънички и с родината вече ги свързват само бабите, дядовците и летните ваканции. Трети са в чужбина съвсем отскоро. Но всичките тези деца имат нужда да запазят в сърцето си връзката с България. Искам да имам българско флагче. Важно е да имам българско флагче. Искам да имам българско знаменче. Национална телевизия СКАТ и предаването Облаче ли бяло призовават всички родолюбиви институции, организации и граждани да дарят български знаменца за изпращане на българските деца в чужбина. Даренията се приемат в офиса на Национална телевизия СКАТ на адрес София 1784, булевард Цареградско шосе 113. Те ще се разпространяват в чужбина чрез мрежата на българските училища и българските културно-просветни организации по света. За хода на инициативата, количеството получени знаменца и местата, където са изпратени, ще научавате редовно в предаването Облаче ли бяло по Национална телевизия СКАТ, както и на интернет страницата на телевизията www.skat.bg. Вярваме, че всеки от нас може да подари дори само едно знаменце, което да разтопти едно българско сърчице далече от България.
Така че, уважаеми зрители, видяхте отново клипчето на Знамето ни е трицветно. Лично аз много си го обичам това клипче, много му се радвам, защото нито един от кадрите в този клип не е измислен или взет от някъде. Всичко това наистина са български деца от чужбина. За да приключим с рубриката «Не пропускайте», ви предлагам и да се върнем отново в студиото, за да си кажем още няколко думи с Деница Букуришлиева, моята гостенка. Ви предлагам да видите и какво да очаквате в следващите издания на «Облачеле бяло». Българите в Чехия са спечелили името си на най-сплутената, организирана идейна общност сред сънародниците ни в Европа. Не пропускайте изданията на Облачеле бяло, за да видите специалното предаване от Чехия за Третия събор на българите в Европа и откриването на паметника на свети Кирил и Методий в Миколчице. Следващата събота, уважаеми зрители, предаването ще е специално за събора на българите в Европа, който се проведе в Миколчице. Докато течеше рубриката «Не пропускайте», имахме още един зрител на телефона, който не успяхме да включим, който е попитал дали вестника достига до България. Ами, за съжаление, на този зрител ще отговоря, че вестника не достига до България. Вестника обаче може да бъде ползван и от българите, които са в България. Влизайки в нашето онлайн издание bgben.co.uk, там има опция за сваляне на най-новия брой на вестника, както и архив от старите, т.е. можете да получите информация за нашия вестник онлайн, предимно за българите, които са тук. Значи, на зрителя аз пък да добавя, че електронният адрес на вестника ще бъде посочен в електронната страница на телевизия СКАТ в раздела Облачеле бяло. Знаете, организирано е по предавания в страничката, където ще има информация за днешното предаване, за участието на Деница при мен. Ще може да намерите и електронния адрес на вестник БГБН и оттам да получавате информация какво се пише в него и от какво се интересуват, с какво живеят нашите сънародници в Лондон. Времето мина много бързо. Остават съвсем броени минутки до края на предаването. Традиционно тези минутки ги предоставям на госта, за да каже на българския зрител, който е не само в България, но и в много страни по света, това, което му е на сърцето. Това, което искам да кажа на всички българи, е, че трябва да се гордеят с това, че са българи, независимо дали са тук или зад граница, винаги да пазят българското в себе си, да пазят езика, да пазят историята и да вярват, че България ще бъде едно добро място за връщане обратно на всички българи, които са зад граница и ще бъде място, където всички ние ще се чувстваме изключително добре и доволни от обстановката тук. Значи мога да им пожелая също така да бъдат живи и здрави, да се борят винаги, да имат цели, да се борят за тяхното постигане, да вярват в своите мечти и да знаят, че всяка една мечта, колкото ни постижима да изглежда, може да бъде осъществена, да бъдат положителни и да знаят, че няма по-свято нещо от родината. Много ти благодаря. Много красиво беше всичко, което каза. Аз мога да добавя към това, което каза Деница, само всъщност нещо забравих. Бих помолила оператора да ми подаде един плик. Има Петьо. Един плик има на тази масичка. Имам един подарък за тебе. Това е един малък телевизионен гаф. Но, да. Мислихме го ние, че нещо ще се случи. Всъщност искам да ти подаря това нещо, да го занесеш в Лондон. Това е барелев на Васил Левски, който барелев ни е предоставен за Облачеле бяло от наши приятели, семейство скулптори. Да,
Ето го, да го видят зрителите облизо. Семейство скулптори Невена Канаврова и Нетко Кръстев, за което отново им благодаря. Изключително много благодаря. И ми се иска просто да го занесеш в Лондон за спомен от участие в предаването Облаче или бяло. Аз искам само да кажа като заключение. Днес, докато си пиех кафето, отворих късметче, което беше очаквайте приятна изненада. Това мисля, че това за деня е моята приятна изненада. Наистина съм трогната. Много благодаря за този подарък и абсолютно ще го занеса в Лондон с голяма гордост. Поздрав и добре дошли всички българи, които има какво да каже на българите. Студиото е за вас. Това беше, уважаеми зрители, предаването Облаче ли бяло. Днес, деня на вечерието на изборите, отново ви подсещам да не забравите утре да дадете своя глас за наш представител, за достоен български представител в Европейския парламент. С вас ще се видим следващата събота. До тогава останете с програмата на Национална телевизия СКАТ. Я кажи ми, о, облаче ли бяло, о, где идеш, де си ме видяло, не видяли бащи мили двори, и не чули майка да говори, не видяли пащи мили двори, и не чули майка да говори.